Най-главният актьор от Пътя на честа. Мисля, че много добре ти върви ролята там, защото хората изключително много те харесват. Много силна роля. Ами да, аз се радвам, че сценария ми дава голяма възможност за да покаже нещо ново, нещо различно. И... Силна фигура си пак, пак си много силна фигура. Еми да, но вече тук силата на моя герой е съвсем различна и трябваше да помисля по какъв начин да я покажа. Има и някои оттенъци на миналото на герой, които са ми по-познати. Ами, може ли да кажем, че усещаш ролята, защото и ти си баща, и ти си жен, някакви такива драматични семейни истории, които може би си преживял? Определено ми е близка, защото наистина вече тук става дума за един по-олегнал мъж с опит, който е готов да направи много за семейството си. Връзката му с сестра му и с майка му също е много важна, защото аз ценя моето семейство и гледам да го държа близо до мен. Така че... А много ли мисли преди да приемеш ролята, защото тя е доста по-различна от това, в което сме те виждали до сега? Ми, когато видях сценарния екип, не. Когато видях режисьорите, които снимат, те също подкрепиха решението ми да приема, така че нямах колебания. Добре, какво да очакваме до края от твоя герой? Има ли нещо различно, чисто емоционално, което ще ни дадеш повече от това, което в момента е борец за правдата и нищо повече? Ами, той ще си остане борец за правдата, моя герой, но някакси ще разгърне повече скрити в него страни по какъв начин се бори за правдата, защото той е по принцип праволинейна личност и се стреми това да го запази. Но има неща, които публиката все още не е видяла като начин на действие и това ще... Добре, ще се изненадите. Финално, едно хубаво и едно лошо качество на твоя герой. Едно хубаво е точно отдадеността на семейството. И едно лошо, мога да кажа, тази категоричност на всяка цена да стане правилното нещо, което понякога го кара да жертва други скъпи неща.